Готова ли си за промяна? Дългоочакваната сила, способна да промени бъдещето на твоята кожа. Revive представя цялостна грижа за твоята красота. Видими резултати. Нашите клиенти потвърждават и 99% биха препоръчали Revive на своите приятели. Уникален комплекс с 100% екстракт от охлюви и ценни масла. Накарай кожата си да се чувства добре. Или изненадай тези, които обичаш, на специална коледна цена.